Този мъж на практика нямал мозък. През 2007 година един мъж влязъл в болница във Франция, оплаквайки се от слабост в краката си. Мъжът страдал от мозъчно състояние, наречено хидроцефалия. Като дете му бил поставен дренаж в мозъка. Тогава проблемът изглеждал решен, но сега мъжът имал слабост в крайниците. Заради неговата неврологична история лекарите направили сканиране на мозъка му. Те били изумени от видяното. Мозъчните сканирания трябва да изглеждат така, с малки тъмни петна, наречени вентрикули. Този човек обаче имал вентрикули, които заемали до 75% от мозъка му. Цялата черна зона била просто вода. Този човек практически нямал мозък, но удивително той имал работа, жена, деца и напълно нормален живот. Неговият коефициент на интелигентност бил нисък, но той не бил умствено увреден по никакъв начин.